Ето с нощи един наш колега, който е работил за нас, направи някакво шоу, при нас влезе, той е телевизионен водещ, се оказа после, че са го обрали. Докато е спал вкъщи с жена си и детето, са влезли и са го обрали. Това се случва на всички, ние живеем в такава държава. Нали, излезаха с едно обяснение, колко 3 или 5% хващат от тия, дето са обрали. Представете си каква полиция имаме, каква съдебна система имаме. 5% от тия, които са обрали, само са хванати. И какво трябва да направиш, ако го видиш, че те обира? Спиш си, да не дава Господ и виждаш, че са влезли. Двама обират. Какво ще му кажеш? Моля те, напусни. Моля те, тук съм аз и детето ми. Моля те, махни се от тук. Трябва да го гръмнеш веднага, бе. Искам да кажа, че... Какво нямаш? Нямаш право. Ми тогава да те отрепат и теб и детето ли те оберат, че гледаш като зрител ли? Какво значи нямам право? Имаш право. Кой закон?